На този етап сме записали, платени са ни таксите, АТВ-тата ни са във Франция в момента да се тунинговат. Ще караме за най-големия частен отбор в Европа, МДР Рали Спорт. Общо отбора е 15 състезателя, 4 АТВ-та, 4 бъгита и 6 джипа, или 7 бяха, не си спомням точно. 9000 км за 15 дена в Аржентина и Чили. В общи линии това е. Накратко ще прохождаме първите българи на това състезание. Надяваме се, подготвили сме се за успех след дълги години подготовка. Смятаме, че ще се представим отлично.